Готово. Утре сутринта 1800 бата. Супер, добра работа. Проблемът е, че няма да ни откара до острова. Резервата е забранено, но може да отидем на този и да пренощуваме. Да, но на нас ни трябва другият. Знам, да. Как ще стигнем от тук до там? С плуване. С плуване? Да, ще си оставим багажа и ще преплуваме. Нали можеш, Ричард? Естествено, че мога. Значи е решено. На какво разстояние? Не знам, 1-2 километра. Яков, изобщо не е далеч. Стига, Ричард, ще си струва. Приключение само за нас тримата. Можеш ли да плуваш? Аз да, освен това съм Франсе с красива приятелка. Страхотно. Под дяволите. Заключи ли се? Да. Да не си загуби ключа. Кофти. Да, кофти. Ела да пием по една биричка. По-добре, че сте скъсали, братко. Сами, ти пък откъде знаеш? Дори не я познаваш. Страна, опитвам се да му помогна. Няма проблем. Видя ли? Няма проблем. Смени темата. Хубаво. Ти всеки ден по цял час се гледаш в огледалото. Да, този тук си бърше задника с листа. Има се за командос в джунглата. Виж го. Стига ли? Казвам ти. Боже. Сигурно си чувал за Kentucky Fried Mouse. Да. Една клиентка захапва кълка и се оказва, че... мишка. Нали? Да, мишка. Това е мит. Да, винаги се случва на познат на чужд познат. Ей,
Ами, в момента и тук разнасят градска легенда за един плаж. Да, и? Плажът е самото съвършенство. Намира се на един остров и е скрит от морето. Представи си го само бял чист пясък, кристално чиста, прозрачна вода, палми. Да, с кокосови орехи. Кажи му най-хубаво.